Zašto mirno je carstvo nebesno, blaženi se oni što plaćat. Zašto ti će se utešat, blaženi se milostivite. Zašto ti se pomiluvani, blaženi se čistite po srce. Ima Jan Sandanski. I našия съветник петия вече. 2 на 2 и нашия съветник вика, не, няма да се мени Ян Сандански. Ако сака да го... Сакаше да го прекръста, да не е Ян Сандански. Училище да не се вика Ян Сандански. Да не се вика и улицата от центъра, дека е тук до края горе, тя е Ян Сандански. Тя искаше и градовите да измена Сандански и Гоце Рачев. Искаше да измена именята, а сега вика Гоце Рачев български национален герой. А от че го сменяваш? Че искаш да му смениш името, значи тя тогава беше политиката друга. Истото ти бе, гърците вика нема македонци, а сега викат ние сме македонци. Они се сега македонци, се препозна. Во Велика Британија на криза. Се българите и научија да тура и тук 5 години, 10 да речем даже, тога почнаа да кръча да тура и тия 16 очевото слънце, зрачево слънце. А преди го немаше никъде. Да. Значи сега и Бугария ги научи и себе се че оправиме тиоти и карахме да седна. Прво кофенце да пинеме малко свободно. Сега и хунзите бугари станаат, значи. Кои? Хунзите во Пакистан. И тие бугари. Те са българи. Тук са само македонци и вече и албанци там. И дадох още Наждорф, нема да видите Европа, ако не признаете българско младсинство. И аре сега Албания признава българско младсинство. Обаче тия хората си се Да, македонци. пиша македонци. И така. И Васко дека македонски пратеник от Ирана. Едно време още Петър Стоянов, вторио президент на България. Той 50 тракторчета, маненчи трактори, че кара в Албания там. Ако му ги врати ли ти? И не ги вратия. Ги взема? Приеги. Благодарам, благодариме. И става и закарва македонския химн. Петър Стоянов пръсто в устата. Тия викам, то се кой му дава, то се и на тебе дава нещо, че вземеш. Да. Тия ги взима тракторето, обаче като станали накрая закарва македонския химн, македонската химна. Това е ясно. Мала Преспа. Преспа. По градец там бяха некъде, там около Охридското езеро беше. Подград. Преспанско. Я имам некъде, не, Преспанското е вече на 3, гръцко, албанско и... Това дека са албанците и Македония, дека Охридското. За струга некъде назад там. Тихомир рече, сега ще ти го дам. Кой е той? Тихомир на един Васко от Сандански да се чуете. Васко? Днеска ще беше там. Днеска дека беше. Аманеса. Че пуснем и това, че видите, нека да... Аз тайкам, тази вечер нема да одме по такова... Нема нищо ще да видме сега вечерта, па... Сабайле, одме право на горе, че видите целия град, Пирин, Ново и че сликаме даже че направим нещо така тихо, че взема имам едно радивце, че пуснем на фона на една хубава песна македонска, там има, че избереме някаква и че свири това радивцето и че снимаш Пирин, става без грешка. И аз съм правил това на таблет, имах така съм правил и саках да го пущам даже така по YouTube, там тия по Facebook, да се слуша хубава песна за тия бунтовните, Еми Пирин да се покаже. Така че го направим утре това. И оттам слизаме, че одиме Добърско да види Гоцепа и всички да видим църквата. И че запреме и долно Драгнище, там има църквата Слънцето. Ту един наш македонец на пазара вика, виж, вика църквата, това в долно Драгнище, вика звездата, вика македонското слънце. Че дано да е отворена, че видим и ня. И оттам вече ако сакате, че идеме, како е времето, да идеме некъде малко или горе да... Како ќе се договори за малко?
За един Плановете сад. се менят от сад. Да. Pa ne nešto Не е по програм. program, nešto je da se iskoristi времето. Да се направи нещо да има. Да направим план така. И накрая че одме горе на обед некъде, че направим един ручек там и малко ладовинка там е ладно, на убава вода че идеме. Ако. И оттам вече гара реще, Оттаму кај Коца там назад. си митли, вече Во вие Кренов. откъде дойдехте тук магистралата? И по разлог на секаре. Еми, това приятна вечер ви пожелаваме. Айде, живи и здрави. Лека да е. Айде. Но Коца спи. Коца вече, той от малко се напия, той вече е нещо и той не е много добре. Той е бил над Дунава там. Да. Во Европа никогаш не е стъпнал. Умрел таму. Неговите потомци дошле оде около Дунав над Стара планина. И аз сега не мога да ви найда дали... Никогаш Аспарух не е дошъл во Европа. Стари карти, таквия средновековни. Бугария горе. Да просветаме да не фати воздух. Северна час. Да малку да не фати воздух. Па и ја тоа викам малко. Ajde. Има ли по некој Македон? Сите сме македонци. Да, сте ми живи, здрави и благословени. Убаво. Така. Ајде. Поздрав се најубаво. Како е се убаво. Живи здрави. Чекај да прашам. Има ли македонци овде во Пирин? Има. Вие македонци ли сте? Da. Ете, дајдовме. Биваат они? Михайловище, да, они говорят. От тия българи се завършат и напредал били са трима. Не го убиват, но ние са живи. Всичко е... Разлошко. Разлог е кај нас. Кресна тук от... Знам. Разлог тук е подобно, но Кресненско е възстание. Ова восстание во историјата било подотребно. Значи е го Илинден. Сега па ова. Што е проблемот сега? Илинден е на 2 август. Преображение е на 19 август. Бидејќи различен календар се, има како да го направат оно дека е нивно. Да. Календар е 14 дена разлог. Пред перстројка. Ти ги ползвал за нова година. По време на преустройството, 90-та година, новата власт, която дойде, и искаха да свалят Парапунов от место. Споменикот, паметникот на Парапунов да го тргнат. Дожда кран, връздуват го, товара и крънист отваря умира. Крънист, който го дигал, умира. Значи Никола Парапунов е македонец. Македонец от всекъде. Това е тоа, Той суштина. е бил първият инженер македонец в този град. Инженер на времето. И той е ръководил първата партизанска чета. Избяга с парите. И тој го славате. Левски значи. Левски го слават. Левски не е канонизиран от църквата. Не е признат от църквата. Не. Разбойник, убит. Зведе на календар го вика, с камъни. Там позоди. Това е най-верният календар в Вселената. Сега ще го видите. Тука? Тук, да. Еве го. Така, чуй помощ, аз ще те мисля. Нема нищо, аз съм чисто македонче. Ево овој дел.
Малко некола нота. Немо. Ще е така, като е запретнало. Там, Седи. за така да видите какво е разлошото. Горе отгоре, че сликаш, виж сега Пирин какво нещо видяла. Да, гледа, па я станал 5 сата. И огледам какво слънцето изгреваше, какво последно. Така я тая към сутрин, тогава най-идва. Много Горе, убава. като се качваме горе, да видите горе какво е. Я стана от 5 сата. Какво слънцето дойде по върво така. Гледам. Високо, баво место. Това викам сега, като Европски съюз, ако станем, Ке почне за слободно това да се нямахме пее. проблема, от бехме Европски съюз. Да. Ако беше наши македонци от Варда Одма да, Македония, да. отма вчеше да ги затворят, там има проблем. Така, ако ще стане отворят граници. утрешен ден да се отворя граници, да стане Европски съюз едно, тогава Природно. македонци така и да са от Дунав до Егея, се че бида македонци. И едно без граници. Няма да може да и викат на децата друга. На македонски. Завърти градът така. Тие најголемите предизвикувачи. Джема охраната е најголем предизвикувач на Град Разлог. Тоа е страшно много, тоа се изключил само природната работа. Овие нашите Долу, ниското дека го лево, там има Айдушката чешма, там е бил Яне Сандански. Недела време стоя. како недела? Кога почива на одмор, там на Ладовинка, оттам гато треба, по задачи по цяла Македония. Се прибереме, ке го видиме, там ке го сликаш. Я ги имам и преснимания, ма сега веднъж не мога да ги найда. Иначе, така е, и като е разкината Македония и точка първа до уставът, освобождение и обеднение на Македония. Освобождение и обеднение на Македония в нейните етнически граници. Това е точка 1 на всеки устав, най-важно. Точка 1 на уставът на ВМРО. ВМРО после 903-та, това е 908, 924-та има Рилския конгрес, кога проведува, той е 908 беше. Това е малко тук се запеяхме така. Убаво. Ајде. Овде е во ред. Култот кон Големата мајка. Така. И сега овде. Почита кон богинјата се запазува и при древните траки. Каква врска има траките со овде? Најдена белешница. Се они сакаат и Драки, и Кубрат, и Антика, и македонци, човече. Римско и... Кажува дека Демекова не е македонско, ова е тракиско. Да, тоа им е битно. Тоа му е целта. Ти гледаш долу дека пише древно гръцко, кога тогава още не е имал Гръция. Гръция е от 28 година, 1828 година е Гръция. Така е. Пред това е Атина и Спарта е това. Ама ние па ги разбивме со Адам одговрлео со овие Македонија има толку наоѓалишта вакви. Той Филип II Македонски. И практично се побива во Македонија има повеќе од тука. Филип II Македонски, той ги управяше там. Да. И Херонея, Ни айде сега Траки, ни Александър вече Мак. па Хептен ги... Во Македонија кога беше едно време цензурата, знаеш што правеа? е бил на територията на Македония. Да. Кога се поробува вече Византия, Македония пада под византийско, тогава се дига на възстание синот на Самуил, Гаврил Радомир. Освобождава точно етническите граници на Македония и тръгва за главния град на Македония, Солун. Внукът на Самуил, Петър Делян, и той исто. Освобождава Вардарски удел и тръгва надолу да освобождава Солун. От не тръгнува нагоре кон Бугария, ако е бугарин, а тръгнува Солун. Отгоре се гледа и он е Бетула от
курортната част на Разлог и Банско, Пирин. Най-убав е Пирин от тук, от Разлог и от тук, от Голък, по-специално. Кога снег отгоре падне само на скалите и тогава да сликаш. Така има вегетация, от тук навъде няма. Да не откаснеш някаква гоца. Тук първото знаме е цървено знаме, Никола Парапунов забива цървеното знаме, македонско. И се изопачия, турия това. Български. Ей, що да Ние работиш? имаме цървени знамени на Саурли, колко сакаш на Македония. Јоре е наш. Ето и това е наш. Добро, ама Лавут, чия лавут? Бугарското е конска опашка, това е било символът на българите. да. Един кол и една опашка конска, тия са били скитническо племе, конето режа опашката, това е знамето. Да. Лавут е даже гербът на Рилския манастир. Е даден лав и отгоре пише Македония. Сега некъде е потребено, че е скриено това. Пак ти појави. Ами Имаше една кула имаше вътре, Хрелиовата кула в манастир. Години беше затворена за посетители, за Христе, От има македонски символи. И плочана на долу ше кај ше фате на Мистон. Мистон. Први пишуваше македонските. Сега е сменили плочата, не пишува ни македонските, ни бугарските пишува. ВМРО четата на Јане Сандовски. Да. Я очеквах, като гледаш я направя ново, да не пиша нещо отврат, нещо влажно, ама аз си пишува дека там ќе запалиме цигари. Пишува дека ВМРО напишува таа акција, а па ВМРО се знае кој е ВМРО. Да не се скрие, да стане. А она кое село е? Това е горе хотели на Разлог. Това се е Разложко. Новиот Разлог. От онаа зграда дека е там, надесно до предел е това тук отзад е Голък, това се е Разложко. Стадион долу. А там има много хотели, голф и други има там много Пензионери имало од Европа таму. Много македонци ода горе да почива. По-добро от Банско и ефтинко, по-ефтинко и по-ги аресно. Када е Разлог. Разлог, Банско, тук е баня, дека водите, Елешница, близо до река Места, Ебелица, Долно Драглище, Горно Добърско, Годлево, Бачево. Тия са към община Разлог. Без Банско. Банско Сивич е друга община. Банско, Кремен. Ова е Места, така? Места е. Овде, ова патче сум одел овде. Тук и надолу за Гоцерач. Елешница. Надолу за Гоцерач. Надолу за Гоцерач. Да. Чекай, момче младо. Да шеташ, не се срами, не се плаши, македонец да си. И да одиш, къде и да шеташ, не се срами, не се плаши, македонец да си. Слика и така се. Е така цялото на песната как свири. Там фани. Не, чекай да. Ой, че говори. Тия виши отдолу има. Абе да се сликаме. Ајде. Това са родопите. Ангелчо! Ангелчо, момче младо. Ајде да не сликаш. Кодата е Лила. Шапчина пиеш? За кръвниче. От се дига иначе. Его сега, Бачево, Годлево е там, ама не си гледа толкова ясно, е Восенче. Баня е зад, ето дим, отзад. Дека ласка горе там ключи. Банско.
Баш на мешка, Бог да ги бие предавниците. Пирин, надолу ниското Родопите, оттам е Рила. Рилско манастир е тук отзад. Зад този баир. Границата на етническата граница на Македония е тук. Тая южната част на Рила. Авраам горе най-високото дете е горе на Родопите. И долу се източните Родопи, до Кава отдолу. Това е Македония. Приятно. Odavde ćete vidjeti što su ovi vozili na ovdje. Izgleda je pak hoteline onda. Ето това. Ето папи там дето се гледа. И е там покрай уния хотели и там се наброи повече за Благоевград. Друг паш да знаеш как долазиш оттам направо. Точно у нас. Все направо и все у нас.